Източноевропейският баха шампионат стартира с участници от цяла Европа. Над 500 състезателни километра и 12 суперспециални етапа са предизвикателството за екипажи от Гърция, България, Израел, Румъния, Италия и Турция. Кажи ни подробностите за това състезание и от колко години го провеждате. Първо искам да ви благодаря, че дойдохте в Гърция. Благодаря за отразяването на българската телевизия. Ние правим това състезание от 4-5 години. Четвърти път е тук в Флорида. Има участници от Гърция, България, разбира се, от Израел, Румъния, от Италия и Турция. Какъв е регламента? Регламентът е според изискванията на ФИА и според гръцката федерация. Класовете са Т1, Т2 и Т3 за колите по стандартите на ФИА и също по хомологацията за категория ТХ. И накрая SSV, която включва Polaris и Can-Am. Колко етапа имат колите? Как карат? They will make 4 days of race. Състезанието е 4-дневно. Днес е първият ден и те ще имат само пролог, както и церемониален старт. А утре предстоят 5 супер специални етапа. Петък. В събота ги очакват 4 супер специални етапа, а в неделя ще има 3 етапа. Общите километри са около 520 състезателни километра в етапите, а за цялото състезание около 1000 километра. Трасетата са в планинския район на Флорида и около Преспанските езера, като средната скорост надминава 70 км в час. Първият състезателен ден след пролога в четвъртък се очакваше от всички. Най-дългия ден и 5 супер специални етапа с над 250 км. Денят беше много тежък за нас. Дългия ден приключи. Утре е третият, около 200 км специални етапи. Първият етап премина добре, започнахме добре. Втори имахме проблем с гумата, това ни забави с около 8 минути. Третият етап беше около 90 км и премина добре. Бяхме бързи и много концентрирани и наваксахме с много. Времето, което загубихме в предходния етап. Тежкото офроуд рали в Гърция се оказа истинско предизвикателство за всички. Екипажът Цветомир Иванчев и Вайло Николов от Hyundai Offroad Team стартираха втория ден на състезанието от четвърта позиция с нагласата да атакуват челните позиции. В края на дългия 97 км шести етап тандема се пребори за третото място във временното класиране. Малко по-късно обаче претърпя повреда. При джиповете стартира още един от доаяните в офрода в България Ивайло Върбанов с навигатор Георги Антов, които в миналото издание пропуснаха подиума поради технически проблеми, но тази година дойдоха за победа. Супер състезание, не беше леко, много километри, много бързи, конкуренцията много сериозна, нямахме никакви проблеми, водехме от началото до край, първи сме, по-хубаво нещо от това няма. Много тежко се оказа състезанието за Николай Гочев и Красимир Колев. Всичко е много добре, не даваме пълната газ, но пазим. Има още доста километри. Надяваме се да е добре. Гледаме, че идва дъжд. Не знам какво ще правим с тетрадката. Пазим машината, все пак предстои Италия. Константин Чолаков също се бореше с всички сили да преодолее техническите проблеми с машината и едновременно с това да се движи бързо в етапите. Във временото класиране след първия кръг на шампионата провел се в Румъния, лидер е израелец Рас Хейман. Втори – екипажът Цветомир Иванчев и Вайло Николов, а трети – европейският шампион за миналата година Николай Гочев с навигатор Красимир Колев. Едва три етапа до сега сме минали. Първия и третия бяхме много внимателни, докато карахме. През цялото време беше ми много тежко, но хареса ни, бързо се кара. Не се оказа никак леко това състезание, а бързите трасета позволява да се развива ужасно висока скорост, която обаче изисква голяма концентрация и никакви грешки. Ето и равносметката. Първо място за екипажът Ивайло Върбанов Георги Антов при джиповете и второ място за Николай Гочев и Красимир Колев при УТВ машините. За съжаление, останалите български екипажи не успяха да завършат 4-дневната надпревара заради повреди, но шампионатът те първа предстои.
Подробен репортаж от това наистина зрелищно състезание тук, край Гърция, очаквайте много скоро, единствено в предаването Автомото Хоби.